Здравейте, аз съм професор доктор Мерт Чивдемир, специалист по ортопедия и травматология. Днес ще ви разкажа за сколиозата. Както е известно, юни е месец за повишаване на осведомеността за сколиозата. Затова днешната ни тема е сколиозата. Сколиоза е наименованието на състоянието, при което когато гледаме човек, който стои изправен от фронтална гледна точка, гръбначният му стълб е изкривен настрани с повече от 10 градуса. Сколиозата е състояние, което може да се появи на всяка възраст, но най-често пациентите, които търсят помощ, са в пубертета или непосредствено преди него. Защото по време на периода на бърз растеж, когато детето израства на височина, малките изкривявания, които преди това не са били забелязани, изведнъж могат да станат видими. Кривините могат да се увеличат бързо. За да се диагностицира сколиоза, пациентът първо трябва да се срещне с някой, който е запознат с сколиозата. Диагнозата се поставя въз основа на анамнеза, физикален преглед и радиологични изследвания. Пожелавам ви здрави дни!